В периода от 8 до 14 май студентите от Асоциацията на студентите по медицина от Медицинския университет Варна и дирекция превенции към община Варна организират антиспин кампания по повод 20 май, международен ден за съпричастност с засегнатите от ХИВ и СПИН. В мобилните медицински кабинети всеки заинтересован може да бъде изследван безплатно и анонимно. Освен днес има още 3 дни, в които ще се проведе. Утре ще се проведе на територията на Техническия университет. В четвъртък ще се проведе на територията на Висше военноморско училище, а другия понеделник на територията на Варненския сборен университет. Кои са хората, които се решават да се изследват? Ами, принцип, повечето хора решава да се изследват, тъй като всеки малко или много се притеснява за това какво ще покаже резултата, но като цяло наблюденията ни относно кампанията са добри, тъй като има интерес към самата кампания, има посещаемост, хората са любопитни, тръпват в очакване и са доволни от резултата, който показват накрая. Всеки, който иска, би могъл да се изследва през оставащите 3 дни от кампанията.